Здравейте, скъпи слушатели! Вие сте с епизод номер 4 от втория сезон на подкаста Среднощен експрес, в който ви срещаме с едни от най-ярките и вдъхновяващи творци от света на театъра, киното, музиката, литературата, изобразителните изкуства и спорта. Подкаст, който можете да откриете във всички най-важни платформи за споделяне на аудио и видеосъдържание и най-вече в Spotify и YouTube. Аз се казвам Йордан Георгиев и бързам да ви споделя, че пристъпвам към днешния епизод с истински трепет и вълнение, тъй като в следващите минути ми предстои да ви срещна с един наистина много-много ценен човек. Големият и обичан български скулптор Павел Койчев, един забележителен ваятел, майстор на пластиката, определен от мнозина като един от най-изтъкнатите наши концептуалисти, от ранга на незабравимия Кристо Явашев. Павел Койчев, един истински човек на духа, който винаги се е стремял да провокира духовното у нас чрез творбите си, които се радват на изключителна любов от страна на многобройните ценители на това прекрасно изкуство. Така че, господин Койчев, здравейте, за мен наистина е чест, че сте гост в нашия подкаст. Добре дошъл и благодаря ви, че Здравейте, господин Георгиев. Вие казахте толкова ласкави думи, че ми става неудобно да ви кажа. Малко ще се осъзная и ще ви отговарям на въпросите. Много ви благодаря за вниманието. Вие сте невероятен вдъхновител за мен, тъй като преди няколко месеца навършихте 85 години, а буквално не спирате да работите. В края на май открихте своя изложба с камерни да. пластики в галерия Ракурси, която беше последвана от една много интересна експозиция в Пловдивската галерия 2019 през лятото. А само преди няколко седмици се завърнахте от Аполония в Созопо, където представихте изложба с заглавие Две фигури. Тоест буквално нямате време за почивка или работата е това, което ви разтоварва най-истински и в най-пълна степен. Знаете ли, работата е онова, както каза, което ме разтоварва истински и което да ви кажа, ми се прави. Но вие сте много добре информиран за изтеклата година. Да, така беше. А, ми, миналата седмица ли беше с съпруга ми, не знам какво ще заговорихме. И аз да ви кажа, изчислих, че в годината имам около 20-25 почивни дни. Като аз събота и недели и празници не, не, ги, не ги ползвам, работа, защото да ви кажа все повече и повече, това е единственото, което ми се прави и ми е интересно. А, но а, по-голямата по част от почивните дни са ми тези една-две седмици на море, от което отивам с съпругата ми, няма как да я откажа. Но ето, дори там на морето в Созопол, О, да. представихте ваша изложба. Добре, ако ви върна назад във времето, вие сте споделял, че сте бил много малък, някъде на 6 годишна възраст, може би, когато сте разбрал, че искате да бъдете художник, и че от тогава нататък ви е занимавало единствено изкуството. Как всъщност се случи това? А, вие сте много добре информирани. <ръкът> много добре. А, пътувах а, във влака с Русе. Майка ми ме отвеждаше да ме остави там в пансион, тъй като нямам баща от 43-та година, да, в пансион в Руси. Нямах, не, не бях почнал първо отделение тогава. И във влака, един мъж така ме заговори, знаете, имаше едни масички, отварящи се такива подвижни. Да. И той вика, рисувал ли си? Викам, ами не съм рисувал. Ами вика, може ли нещо да ми нарисуваш? И помна една новогодишна ли картичка беше едно зайче, което яде морков. Това да го прерисувам. Между другото, това беше за първи път, което аз хващам така, молив да, да нарисувам нещо. И, и то пък стана прилично. И той много доволен, и другите, и от, на мен от този момент така ми стана интересно тази работа, че след това в, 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 съм продължавал да, да рисувам, тогава на, на времето с квадратчета се пренасеха, а, се увеличаваха рисунките и а, това, което в училище има, сме имали часове по рисуване, но да, да ви кажа някъде до към втори клас, сегашния шести клас, а, съм видял за първи път жив художник. И то беше един скулптор Васил Гачев от Тетевен, тъй като баща ми от Тетевен и така. Та искам да ви кажа, нямал съм, нямал съм обкръжение или среда, някой да ме потиква да, да правя просто. Едно такова желание исках да стана художник. Като гледах по филмите, надписите, художник. еди, кой викам, е такъв. Ето това искам да стана. Е, така. А понеже вие споменахте, че някъде от предучилищ на продължение на няколко години сте живял почти сяло в пансион. 8 години. Преживях, да, да. В банки, доколкото знам. Да, от Руса отидах в банки, ме преместиха, да. И всъщност само през летните вакансии сте се прибирали в къщи. Да. Тъй като аз също съм прекарал немалко години в пансион, а, ясно, макар и не чак при такива крайни условия, но ми е интересно как се отразява този период върху израстването ви, върху формирането ви като личност. Това, че толкова дълго време сте бил отдалечен от най-близките си хора и сте ги виждали доста рядко. А, да ви кажа ли как се отразява все едно, че нямам детство. Макар, че искам да кажа, че в пансиона а, чудесно са се държали, въобще няма нищо общо с тия пансиони, които после почна се случваха. Напротив, всичко бе, много добре беше, но а ставаш със звънец. Отиваш на храна със звънец. На училище се строяваш, отиваш пак. Звънец ляга, не става не всичко това. И аз най-хубавите години в детските години, нали, между 6 и 14, когато са най-хубавите години на човека, аз просто ги нямам. И знаете ли, не искам да, да си спомням. Някак си се усещам така. Вие се разберете, щом имате подобно подобна да, преживяване. Ясно ви е, за какво става дума. Но, Например, като си да. идвах в София, треперех от възбуда. От, от така. Та явно всичко се отразява върху човека и може би това пък е изпитание за добре. Не правите по-устойчив. Да. Но пък в същото време, тези, които познават вашите работи, вашите творби, знаят, че нерядко се случва детските ви спомени, от, да. особено летата, които сте прекарали да. на село, ги виждаме вплетени в някои от вашите най-прекрасни композиции. Например, любовта ви към животните е сложила много силен отпечатък да. и върху. Водна паша, една много любима на Софианци експозиция и той и то, една много интересна yeah. изложба, която направихте в Полив преди две yeah. години и Къпане преди няколко години. Тоест животните играят много важна роля при вас във вашето творчество. Uh, много точно. Чудесно сте информ... Много ви благодаря. Uh, така е. Животните ми, това ние сме едно цяло. Особено. Особено в детството си, най- даже преди пансиона, аз се упомни като човек в село. Евакуираха ни от бомбардировките. Помна бомбардировките. Uh, една тежка бомбардировка. Я, помна. И ме изпратиха в село при ми и Войчуми. И там аз усетих каква цяло са хората и животните. Че просто е едно. На, много ми е силно. И аз а, а, в нещата, които правя, забелязали се много атавистични неща, точно така. Да. Други, ако се върнем още по-назад, имаше една ваша изложба, стадото през 2000 година о. в Златни пясъци, с една огромна биволица което е инспирирана от това, че като малък сте имали щастието да яздите. Точно ви болим, така. Точно така, да. да, точно така. Като па, пасяхме ги много, много интересно, като отивах така в село и след това във ваканциите, просто като слезах от рейса и се усещах един свободен, много страхотно чувство, много силно. И понеже имаше биволи в село, крави много рядко, и биволарчета, всички ден деца, разбира се, биволарчета, и много силно впечатление ми правят биворите. Те са като такива, нещо има праисторическо пра в тях, така тежкото ходене, солидно, да, точно така. Не, много добре се информира. Ето е, нещо, пък, свързано с детството ви, са тези плетени кошове за царевица, да. в които сте си играли. Да. Преди година имаше една ваша изложба торния бръмбър, която ага. поставихте на полянката зад НДК. Uh -huh. Направена точно с тази технология. Плетени пръчки и тор. Точно така, говежда тор, да. да. А, то беше е струва си, защото да го кажа това нещо, защото според мен, ако нещичко, нещичко, съм направил и имам някакво така, някаква лепта към, как да кажа, към изкуството, то е а, а, Торния Бръмбър. А, идеята ми хрумна съвсем случайно. Исках да направя нещо по-голямо, а пък нямал съм възможност. И ателия няма хубаво и така нататък. И един следовет ми хрумна това с кошовете, които имахме в двора коза за, за царевица. И до сега го помна. И ми хрумна, че мога да създам от това обем. Но за да го оплътна, трябва с нещо да го оплътна. Не може скал и с тор. Поред тя като изсъхна, става лека. И така направих девет пластики, около 3-4 метра голями, така че задоволих желанието си за обем и, и, и е така от най- първичните основни неща, защото по-просто ефтино от говежда тор няма. И така, да. Е... Същност, кое е онова, което ви кара да работите основно с нетрайни материали? Ами, защото аз съм го казал, веднъж го казах преди години, беше как да кажа, като направиш нещо в бронз, примерно, или в ляво, особено лятата скулптура, то може да остане практически за много дълго, за винаги. И си представете, че правите нещо, е някаква глупост, нещо временно, случайно, преходно, а то да стои. Една отговорност особена е. Но пък ето, вашият прадядо е направил един каменен мост близо О, да. до Тетевен, да, на който е повърна да. река Вити. И до днес хората там свързват този да, мост. С да, е, евро. Той е бил кмет на този град. Точно така. Точно идея прекрасно много ми е приятно. Та и с внуците, като минаваме така, защото в Джуро имаме там една къща, и като отиваме в Тетевен и по този мост, и я им казвам, е, заедно, това, ваш прадядо го е правил. И е, така, вълнуващо е. Вълнуващо е. И ако права и продължавам така да правя скулптури в лята скулптура, в бронз, то изглежда суетата, господин Георгиев, е силно нещо. А, а как също? А и то се продава, това се продава. Аз трябва да живея от нещо. А как решихте да се насочите именно към скултурата? Също съвсем случайно стана. Също бяха в художествената гимназия до втори и втори курс е общ курс живопис, графика и скулптура водиме и след трети и втори курс вече трябва да се отделиме по специалност графика, скулптура, живопис и а, ми писаха двойка на годишния изпит. Аз съм го казвал и друг път. На годишния изпит по рисуване. Това не, нямал съм двете години, двой. Обаче се провалих. Беше Гипсов по бюст на, на, на Волтер. И се провалих. Така и бях умрал. Направо. Това е първият ми стрес в живота. Съдбоносен стрес. Бях съвсем като умрял. И Рилчо Илиев вечна му памет беше млад за първи път идва в гимназията и ни по скулптура. И вика Павка, сега като направиш по скулптура, беше последния изпит, като направиш до хубава работа, може да промениме а, тройка, на тройка да стане. И аз като се хванаха до тогава, не я обичах скулптурата, защото ни беше в едно мазе там в гимназията, кал такова, никакво, няма, никакво отношение съм нямал. Към зор я така бутах. И като се хванах, беше на Дунателло една, един релеф в обуштаре, има известна творба негова. Като се хванах, няма междучасия, няма нищо и шестица. Май най-добрата работа беше и оттам писаха ми тройка по рисуване и аз какъв да стана естествено скулптор. Абсолютно случайно стана. Абсолютно. Аз всичко ми беше в живописта, така в рисуването и в... И живопис, да. Но да. пък казвате, че и сега, ако можехте да започнете живота си от начало, щяхте да се захванете с скулптурата. А, Без колебание, господин Георгие, без колебание, макар че това е една много трудна, много трудна профе специалност. А, пък като погледнем е така, най-древното изкуство, фактически почват триизмерните неща. Мехери, долмините, нали? мачкали са глината в това. Скулптурата е най-древното, най-древното, според мен. Изобразително изкуство, трябва да се каже, и, и берег на човешкия дух. Ако е онова, което прави така, че някои скулптори да живеят с хиляди години mm -hmm. след създаването си, а на други живота да бъде много по-кратък? Е, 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 това е въпрос. <laughs> е, това е въпроса. Не знам как става. Но и много интересно, колкото по-старо, по-древно нали, по артефакт, да го кажем, извинявам се за думата, не можах да се сета друга, а, все по- по- по-силно -по въздействащо, по-модерно даже. По не, не знам как става това. Кое носи Явно духът е нещо нематериалното. Това, което се усеща, то това е. Това е трайното. А вярно ли е, че първото нещо, което сте направили като независим скулптор е един ваш автопортрет от гипс? И пасите ли го все още? А, за съжаление се чуда къде изчезна това нещо. Просто се чуда. Направи го, като завърших, е, живеехме в едни 32 квадратни метра и кухничката ни беше 3 на 2. Там беше мивка, маса, е, хладина и така. И аз на кухненската маса направо в гипс и кълчища се направих един автопортрет, който не беше никак лош. И къде изчезна? Тук от няколко години му загубих след защото се премествах много ателиета. Това, в което съм сега е 14-то или 15-то. И може би потия пред нас, не знам къде, изчезна и много се съжалявам, защото има и емоционална стойност, а не беше и лош, между другото, така като си съм го гледал, както и да е. Да. А правили ли сте по-късно през годините опити за автопортрети? Да, правил съм. Правил съм и даже преди десетина години ли беше, направих три, три фигури в такъв естествен размер, но те по друг начин направени. Че художник като много млад, художник като млад и художник като не млад. Той е с трите възрасти. И ги направих и в различни материали. А, така и след това имам една детска снимка, която много си е харесвам. Бил съм на година и половина, няма две, а, там в един сеновал с едно гаширизонче такова, и аз охиря, това е там съм цели аз, от тогава до сега, в дълбочина съм цели и, и се опитах там да направих два-три пъти даже едното съм го отлял в метал, не ми харесва главата, не мога да я да я докарам, да се казва и сега ще я права пак само да, малко да се освободя време, защото е такъв ефтопортрет е тази снимчица на това детенце. Ама целия съм аз. Аз исках тъкмо да ви питам, в коя от възрастите на живота си сте се чувствали най-близко до вас самия? Да. Може би тази снимка на годинка и половина така е нещо, което ви свързва най-така с себе си. С мен, точно така, но най-хубавата най ми, най-хубавата ми възраст беше, когато бях в художествената гимназия. Това след пансиона и вече в гимназията. Тогава първо беше прекрасна атмосферата в гимназията. Това е, аз, аз съм четвъртия випуск на тази гимназия. Бяха учителите, бяха от старите учители, не бяха някакви имена големи, обаче абсолютно предани на това, което е на изкуството и на това, което правят и някак си беше чудесна атмосфера и, и, свес, и много хубав клас умни деца, такива всички отровени от изкуството. Нейното желание е огромно. Това ми беше най-добрата най възраст. Тогава имах един вечно, му памятам, един приятел. Живеехме един до друг. Папуша Петър Гориев се казваше. С него почнахме да се катериме 15 годишни. И сме така първите да, най-млади. Е Та запален алпинист. Да, да. бех запален. Разбира се, на второ място беше то, но бях много силни преживявания и той много ми даде така да мога да издържа за после. Защото работата беше после, след академията. Как се живее и в една тогава не е. Не много, хъ, не много добра, излишно глупава атмосфера. Всъщност, знам, че за вас усещането за свобода е нещо много съкровенно, да. нещо, много свято. Кое ви помагаше, особено в тези години на социализма, да се чувствате истински свободен в едно несвободно общество? Това, което правих, това беше едно така, една така такава възможност, уникална, защото много малко хора имат такава възможност да правят действително с каквото си искат. Въпреки с някои компромиси все пак трябва да се яде, но такива компромиси не основни, не съм правил. Правил съм винаги това, което, колкото са ми били силите, колко ми е било ума, и така, и колкото ми е дал Господ, не съм правил някакви такива лоши компромиси, които да ме ощетят. Не сте работили по поръчка? А, не, работ... нямаше как. Преди 89-та нямаше частен пазар, изобщо. Всичко беше през държавата. Имаше дър, дър, държавни комисии, които ако си намериш от някой инвеститор работа, заявяваш там, те одобряват, възлагат ти. Въобще, железна хватка. И съм правил, но такива паметници не съм правил. И то не за друго. Вие казвате всъщност, че паметниците не са обект на изкуството. Да. Затова избягвате да. Да, да, това го твърда, защото те имат съвсем друга натовареност, както религиозна, идеологическа, но имат друга, друга задача, имат друга, друга цел, имат. Докато изкуството, това е, трябва да, изкуството стреми да, да разбере промисъла, промисъла да разбере. И за това Господ е така ревнив и. А каква е, каква е цената, която сте бил принуден да платите за тази свобода, за това усещане да сте винаги свободен? Ами, вижте какво е. Цената първо беше мат материална, което не е маловажно. Когато си вече семейен, едно, две деца. И така и трябва да си отговорен и да издържаш. А, цената, но, но, не е толкова тежка. Не, Някак си, не ми е толкова влияло. Успях да се, не знам, не мога да ви обясна защо. Защо и как се случи, но не, не зная. Не мога да обясна. Но не беше лесно. А, самотно занимание или скулптурата? А, супер самотно. Супер самотно. Много интересно е. А, правиш нещо, което искаш да споделиш с други. Значи, никаква самота, но. А, а но пък самия процес на работа различни творци има, нали? различни, които могат да работят при всякакви условия с хора, без хора, но като цяло много е, много е интимно според мен този акт. Много е интимен. Ти се опитваш да разгадаеш Всевишния, нали? И но интимен акт е, интимен. Така го, аз така го усещам. Различни хора, различно, не, няма правило. А изградихте ли ценни приятелства през годините с ваши колеги и творци? А, познати има много. Приятели, а, приятели, сигурно също имам. Но съм имал а, този от а, ученичеството и студентството, който загина моят. С когато сте катерили. Да, когато катерихме, много силна интелектуална връзка имаше, много силно, То това беше и основното, всеобща обич, така, интер, любов към изкуството, да той беше роден модерен. От, не съм срещал такъв, такъв органически модерен. А, след това в по-късните години, така последните 10 години от живота на Атанас и Рано Шаро, с него бяхме, но не това приятелство. Изключителен еродит. Атанас и Рано Шаро, един от големите наши живописци. А, да, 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 от най-значителните български, интелигентен, еродиран, европейски худож... човек и художник беше Чаро. Вече много млад си отиде, на 48 години. Но и да ви кажа, след него аз почти с никого не говоря за изкуство. Много говоря, но... но истински, така, с никой не се отпускам. Обикновено някои ваши колеги обичат да цитират нещо, което на времето е казал Микеланджело, че когато пуснеш една статуя в пропаст и mm -hmm. тя падне долу изпотрошена, mm -hmm. онова, което е останало от нея е истинската статуя. Е, е то е. Е. А всичко, което е отпаднало е било натруфено при Така, това е като нали, такава метафора, но дълбокият смисъл, според мен, мисъл съм за това негово <си> <си> казване на Михайло че той това е духа. Той не може да се унищожи. Това не ви е ли е хрумвал, господин Георгиев? Да, така е. Нали? Всичко къд друго махнеме, може да бъде... махнеме материята и това, да. нали? Всичко да. друго. Защото а, а, може и да... Но което стане, то стане, защото а това е духа. Аз сега сега си го формулирах, да ви кажа. Понеже, нали, в скулптурата има два принципа. Единият е да отнемаш, да махаш, да махаш, да uh махаш -huh. неща, докато uh -huh. тя придобие идеалния според теб вариант а другия обратния, моделирането, да прибавяш, да слагаш, да слагаш това да. Кой от двата принципа е по-валиден за вашия... А, да път, за мен, така? за мен скулптиране, значи отнемане. Отнемане. Тоест, казано по, да кажем общо, отвън отива навътре а, човешки истински стремеж е да идеш навътре. Духовно, а не навън. Това, да. Точно така. Точно така. Защото, когато да. вземаш един камък, почваш да отнемаш, да правиш скулптура, отнемаш, отнемаш и спираш някъде, докъдето смяташ, че е си постигнал нещо или повече не можеш. И спираш. Тоест, има някакъв край, но ако продължаваш да отнемаш, отнемаш, ти унищожаваш с камъка. И няма нищо. Нали? Да. Значи има, при скуптирането има е, момент на спиране. А при моделирането <coughs> космоса е без край. А края. Може да не знаеш кога да спреш. Да, да, Така че и, и принципа мисла на, на целия, на човешкото живеене е, е Глуппирането и е. скулптурата. А споделяте ли тази китайска мъдрост, че в основата на изкуството трябва да бъде непохватността? Тоест, да правиш <laughs> нещата така, че да са без устро, без да, външна да, лъскава да. обвивка? А, абсолютно. И все повече се убеждавам. Все по-ужким прилича китайците, когато струва ми се, истинското изкуство не прилича на непохватност. На непохватност. Хубав превод е хубав. Така ушки ме е а то понеже човек знае, че не му е възможно да постигне съвършенство истината, голямата не е, и той знае, че каквото и да направи, няма да бъде то. И затова и така се мъчи. А когато се по, махнеш школуването, махнеш за нея, махнеш всичко, а остане само стремежа към, към да изразиш същността, истината, то става така малко по непохватно литро не трябва. Все повече се убеждавам да ви кажа в това. А сега особено има нали, с компютрите и това. Те стават едни абсолютни неща. Абсолютно чисто, обаче така. Също това усещане, че искаш да постигнеш идеала, въпреки, че знаеш, че той е непостижим или поне да се доближиш до него, това ли е нещо, което ви кара да продължавате да творите и да творите тези опити да достигнете до истината, въпреки, че тя може би остава недостижима? Вижте, понеже аз си давам сметка колко съм така посредствен, спрямо великото, голямото, спрямо това, което смятам, че е изкуство и защо продължавам. Не само това ми се прави. Нека си, просто все по-малко неща са ми интересни. Той и възрастта естествено, така става сигурно с всички хора с вече във възраст, но просто друго не ми се прави. И и си давам сметка, че е, още сто и 200 години на да работа пак няма да я, няма да я да разбера какво е, как, е скулптурата. Защото какво се прави скулптура? Няма такова нещо. То ти непрекъснато гониш една цел, която знаеш, че е непостижима. И затова е безкрайно, но ми е интерес, и, и, и знаете ли, все по-трудно ми става и сега, като работя за тази изложба, да правиш все по-различни някакви форми, да не се повтаряш. А вашите творби са много различни. Е, да, но да... Но, да, да. Аз е, е, тот към това се интелектуално имам напрежение за това, но то някак си и така ми идва. А защо много често унищожавате творбите си след края на дадена изложба? Мичината е Защото ми, е, е, ви се права? права ги основ... Работил съм с материали, като започнеш от говеж за тор, свършиш до, до, бронз, нали, до лятата скулптура. и големите изложби, които права, нали, те са обемни, няма, няма как с друг материал, освен с най-ефтиния и то стиропор. Ползвам. А той е такъв обем, че аз няма и къде да ги прибирам вече, освен в Усиковица там, където слава Богу има къде да ги слагам да. и за това не материал, хартия, плат и отива пък и някак си излъчил съм, излъчил съм си и енергията... Визия, визията, която съм искал. Свършил съм си. Беше интересно, когато преди десетина години беше и 2017-та, в Аполония направих четири така големи фигури от, от пръти и от плоскости такива пластмасови, цветни, и, и забити в морето ги кръсти. Да. Тогава и Димо Димов на Аполония. Кой, и, и, и вика какво ще ги прави след това. Викам какво ще ги унищожа. Какво, ни нито мога, нека да ги прибера. И те са големи по няколко метра. Викам ще ги унищожа и как така. И аз го попитах, ами вие като свирехте. Едно свиране, ръкопляскане и край. Това, което остава. Това е същественото. Тези ваши експонати бяха много интересни. Инстант, те бяха поставени буквално в морската вода да, и понеже да. бяха осветени, се виждаха дори и нощно време. Виж, да, много точно така, да. Се забити в морето. Да. Изобщо вие, освен, че така си почивате на морето, често работите и на морска тематика, може би още от онази изложба Къщите, лятото, морето, да. 2005-2006 <съща> година, когато направихте 16 макета на къщи като едно <съща> своеобразно вилно селище. За съжаление, тогава не успяхте да ги реализирате в да. техния реален мащаб. Да, да ги поставите плюс до морето. А, една направих в Тамосиковица, където е моята галерия. Имам една реализирана пластика. Градежът. Градежа точно така. Градежа, така че го се свикнат. Изглежда Гусун Георгиев много им е рано. Не можаха да нямаше някой така с кораж да заложи на това нещо, защото това са сто на 100 екологични неща. А, има много хляб в този в този проект, но добре, че направих тази градежа благодарение на Мирослав Михайлов Миро, който е собственика е там на местото, където ми е галерията. Каква е символиката на тази Творба. Това е една еко къща, която може да се обитава. Точно пластика, която може да се обитава. От да. естествени материали, основно от дърво са направени да. нещата. Да. И вие казвате, че това е, може би, творбата, от която сте най-истински удовлетворени. Да. Да. И до сега, ако мога с нещо така да се изпъча, е тази работа. Спокойно го казвам, защото е цяло чудо да реализираш това си с обема на една къща. Голяма къща, една пластика такава да направиш, то е цяло чудо. Дорито, колкото е... знам, той я дава под найем, Миро Михайлов, там може да се нощува. Да, може, да, точно така. Ако не слушат нашите слушатели, ако минавате край Осиковица, непременно посетете тази инсталация, градежът, да. защото наистина е нещо да. изключително интересно. Вие, понеже стана дума за тези екологични материали, за работата ви край морето, вие сте споделили, че сте имали щастието да видите Созопол още в края на 50-те години, т.е. Да. да видите истинския Созопол, девствения бряг, да. който тогава все още не е бил докоснат, не е О, бил да. загрузен, застроен от всички тези камени, бетонни сгради. А, да ви кажа, ако може да ми завиждате само на Егенето, <laughs> че съм имал тази възможност най-гоите си години, да вида. Нашо Черно море, което е било от, от много години такова. А, Сузопол беше действително с един малък град, <съкък> в който всеки така. Знаете песента на Георги Мичев. Георги Мичев дойде да. 3-4 години след мен. Той е по-млад. Но Сузопол беше разкошно. Ходихме там. Ушихме се една палатка уших на, на машината на майка ми и там отидахме, летувахме в градската градина до черквата. Там се опънахме палатката. Беше, беше чудесно време. Автентично, автентично нещо беше. С рибарите, с атмосферата. А, като кориос, нямаше милиционер там. Идваше милиционер от Бургас. И вечер си отиваше. Не си представяте за какво става дума. А, как беше пълен, пълен и го осъзнавах. Осъзнавах го. Като символ на свободата. Да, абсолютно. Един, един такъв оазис. Всичко е иллюзия, разбира се, но така съм ме съм го преживявали. Да, точно така. И знаете ли, мислех си и това скоро, че 39, 40 набор, това са последните смения, които имаме спомен от Втората световна война. Аз спомням бумърдировка, т.е. ще имам спомен. И това са. 40 са най-много. 41 вече не. Нямат през... спомен от... от войната. И, и в село когато ви каза, това 40 години, начало 50, те кесето стана 57, аз бях на 18 години. И съм видял а, как столетия, хилядолетия се изкарва хляба. С дървеното рало, с пряга, с мотиката, с всичкото това. Ние сме последното така поколение, което е участвал в този живот столетен хилядолетен Вие сте живяли в три различни епохи царство България, да. социализма и сега така речената демокрация mm, да. Кога сте се чувствали най-добре през всички тези години? Еми, поради стечение на на обстоятелствата и на възрастта, разбира се тогава в художествената гимназия 50-те години твърда 50-те години. След това просто и до сега, и до сега не ми е уютно. Ето, защото съм стар вече, но е, не може, когато те. Е, когато живота става все по-сложен и по-сложен, а пък има принцип такъв, може би има и в физиката, не знам, там, е, е, колкото по-сложно, толкова по-несигурно. А има ли сте, тъй като сравняват ви с Кристо Явашев. Вие имали ли сте идеята някога да емигрирате в чужбина като него и да продължите пътя си на творец някъде другаде? Ще, ще ви кажа. Първо, много рязко протестирам това сравнение с Кристо Явашев, защото той е гений. Нека да бъдем наясно и нещата да са, са точни. А, Искал съм, особено в младите години, да излезна, да отида, не, ми просто да види свят. Ние нямахме информация никаква. То не можете да си представите вие за какво става дума. Да нямаше елементарна информация, а, а по друг начин ни идваха информациите. Отвънка, особено на папуша на това. и ми се щеше да такова, но не съм искал, не съм, е, понеже не мога да оставам майка ми сама. Така че не да. съм мислил да, да бягам, както се казваше. Не искал съм да, да се махна, да, не, не за друго, извън идеология, извън, а просто да отидеш да видиш в оригинала, в изкуството. Но, но не освен политическите неща идеологията, това е нещо което е отделно. Също знам, че някъде около 60 годишния ви юбилей, вие имахте щастието да участвате в едно много престижно изложение наречено Световни художници на хилядолетието, да. което се проведе в централата, на не в Нью Йорк тогава около една година сте живеели там и сте работили как един творец с вашата чувствителност възприе един такъв космополитен град като Нью Йорк да. и имахте ли желание да останете тогава? А, Нью Йорк ми е града моя. Знаех, че така, че беше за мен той е град, но тъй като отирах 60 годишен вече... Ако бяхте съм... по-млад... О да, о да, остан... о да, о да, да. Без колебание. Просто най-близък ми е той, като, като чувствителност, като мащаб, като атмосфера, като нещо египетско има в него. Така солидно, тежко. Ако е, Да. Той е една е да. от столиците на изкуството, особено през 20 век и е, да. по-парта и всички да. нови течения, които. Тръгват Точно от така. Атмосферата му е, е някак си тия пространства. Той е град. Е, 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 много е. За мен, за мен е града. Искаме се да кажем няколко думи за водна паша, тъй като тя се превърна в един от символите на София и софианци днес могат да я видят в Южния парк, в водното огледало до западния вход от към улица Петко Тодоров. Uh -huh. Една наистина много интересна експозиция, която представлява един пастир с оранжево на метало, който води след себе си стадо овце. И много интересен е начинът по който околната зеленина се отразява uh -huh. в водата и uh -huh. усещането, че тези овце са едно наистина псъд. Uh -huh. Там със сигурност има и алюзията за Христос, който ходи по водата. Вие обаче, доколкото знам, сте имали малко по-различен първоначален замисъл, да. когато сте правили. Можете ли да разкажете за това? Защото малко хора може би знаят, че първия, оригиналният вариант на водна паша, сте го направили през 2009 година и тогава експонатите са били разположени в езерото край село Сиковица. Точно така. Точно. Благодаря ви за този въпрос, както се казва. А, да... А, 2009-та беше, да. И там това езеро, винаги така съм го заглеждал, тук викам нещо ми се иска да направя. И като погледнеш от пред, надолу, от в дъното, едно като усо е така, откъдето идва водата, и съм си прави, така, като най-общо съм искал нещо да направя с животни мной. Но и как излиза и да води. Но и само, че тук без ковчега. Без. Много, без да. да, без ковчега. Вече като слизат от това от ковчега, да. а, и така, но, понеже по, по технически причини, смисъл материални и така, не мога да направя това много тази многотие от животни, и така и така и ми дойде да бъде по-ограничено като, като мащаб. А, една снимка случайно видях в National Geographic на един пастир. Някъде с, с Централна Африка, едни завери се едно пусто и един прах се вдига, едно стадо кози. Той между тях и като от праха като ореол като около него и така ми дойде да няма съм предвид Христос, между другото, а чисто пластичният образ на един овчар пастир с стадо. И това ми беше вдъхновението, да ви кажа. И след това овце, стадо, ходене по вода и го асоциираха вече с Христос. Няма съм намерение пряко. За, и за това. Вие сте очаквали, че там те ще издържат около две години, а те а, са а оцелели близо 10 години. Ако о, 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 не и толкова. Аз понеже го направих в сиропор, в плат, и това и е една конструкция, конструкция бех направил така, че те да бъдат, да ходят по водата. Просто беше, но много еф ефективно. In mislil sem, da bo zdržal ena tednica ali koliko. In takrat, ko odkrivavamo to, in Georgi Lozanov je rekel, dobro, ko še ga bomo naredili, in rekel, tukaj se pusti koliko, tednica, desetina, dejno, in se ga mahna, se ga vrlo. A mi je rekel, čemu ne ga ostaviš, koliko zdrži? Ja, vzel te ga, ostavil. To pa je poizdržal. Potem, buri ga mahak, pravi ga, mnogo. е, имах около тази водна паша с Миро. Много сме се грижили и проблеми и вече накрая не удържаха структурите това и вика Миро, айде, прибирай ги горе. И тогава пък стана това с водна паша, желанието да... то благодарение на една подписка на Владозарев и, и Танта Слакова събираха, събрали подписи от гражданството. те бяха събрали над 600 подписа, депозират се в общината и така тръгна. Извън мен е, не съм се натискал за тази работа хич. И тук вече в София са направени от много по-трайни по, материали. Да, от лети се от, от, от бронз. да. се, да. да а, трайни Неже, са. Казахте, че не сте визирали Христос в случая, пък много хора го така асоциират. Обикновено, вашите работи се тълкуват много философски, търсят се дълбоки асоциации и паралели в тях. Вие така ли тръгвате обикновено, когато започвате да ги правите или с съвсем друга идея? Различно е, е, но да ви кажа, правиш право, имам го така, доколкото мога да философствам имам го това на ум. Да, имам. Винаги търса някаква темата значителна. Значително нещо. Аз имам над 30 и вече няколко изложби, тук от 89-та насам, които са абсолютно различни като тема. Ето като след, след водна паша направихте в Осиковица Къпане, тази също много интересна къпането, къпането, да. където да. съчетават по много интересен начин репродукции на някои от чедиоврите в световното mm -hmm. изкуство. Да. Ботичели, Пикасо, елендорската да, да. Венера, да. китайско изкуство, с триизмерни фигури на няколко животни. Да. Точно така. Като къпането, да. Израз на това, че на. Приходността на славата пред силата на природата. Mm, на живота. Да, навързвам някои работи. Гледам да не личи много това филосопсане, защото не ми е това силата. Но имам го но там, Вилендорската Венера, да я направих, увеличи ги, да. Репродукциите. С двуизмерните, нали? с обемните животни. Тази връзка е, направих. Да. А какво ви кара толкова често да разполагате скулптурите си на трева или във вода, т.е. в открити пространства, извън арт галериите? Усещането за свобода ли е водещо и тук? Това да се. Да, уме, да можеш да се впишеш. В, в това пространство, външното и екстериора. Това ме интересува много. Тук, защото интериора дава друго нещо, но екстериора е от всичкото, във всичко това пространство, каква форма да направиш, за да тя да стои. Както при Египет, като направят, може да е 5 см скулптурка, тя стои като монумент. Това ми е интересно и това ме, това ме води. И после пък не искаш разрешение от никой, особено да. там, при, което за мен е много важно. И, и за това го правя, но основното е интереса ми към м външното пространство. А как обикновено измисляте заглавията на вашите експозиции, тъй като те са много поетични, невероятно колоритни винаги. Много внимавам в заглавията, много внимавам. А, какво ще по различен начин ми идват нещата. А, по, по различен, не мога да кажа, нека си от, обща, от темата, от чувството общото чувство, какво да направиш, на къде да го изпратиш. Различно е. Винаги ли работите единствено върху едно произведение? Случвало ли се понякога да правите паралелно няколко различни скулптури? не. Не, не мога да, да се раздвоявам. И като права едно съсредоточен съм, нямам, нямам тази сила или тази възможност да правя едновременно много неща. Не мога. Просто не мога. А как ви хрумват идеите? С лекота ли създавате произведенията си или минавате през периоди на творчески мъки, на съмнение? Раз, различно е. Различно е, но съм винаги подозрителен, когато прекалено така ха, лесно ми тръгне. Просто съм подозрителен, ама нали човешка слабост? Подозрителен, поне пък го оставиш. не? Така е. Слаби сме. Казвате, че почти нищо от нещата, които сте направили, не ви харесва и не сте доволен от него. Да. Каква е причината за това? Как си го обяснявате? Ами. Прекалено самокритичен. Не, ми просто. Просто не ме задоволява. Знам, че, че не е това. Може би това чувство, това подсъзнателно знание, че не е това, истината, може би то ме смущава да ви кажа. Е сега го мисля, като ми задавате този въпрос. Вероятно това ме, това ме смущава. И после аз почти не гледам архива си а, Стари неща, но. Да ви кажа откровено, има някои стари неща, които. Така викам, абе, стоят горе-долу. Ето тази, се? тази, гипсотека в село Осиковица, да. която всъщност приотява ваши творби, които сте създавали в продължение на близо 50 години. Точно 1967, 67 8 до 2014 Точно, Точно така. 67-ма е първата, която от 67-ма. Те вече са над 100. Над 100. се. <сължат сължат> с... А доколкото знам, е Има възможност една ваша експозиция да бъде изложена в Филаделфия в една много престижна галерия, да, да. но атентатите от 11 септември 2001 година са осуетили тази да, точно тази така. Точно така, когато работих там в Нью-Йорк, аз горе долу една година ми се събра и дойде в ателието, то беше едни ателиета. И на една отворен ден за така дойде една галерийска в Филаделфия, която е галерийска на галерия на открито и занимава се само с а, големи неща, и, а между другото баща е от най-големите инвеститори на източното крайбрежие сериозна. Аз не можах да отида да видя тази галерия. И се бехме оговорили това, което <към> го мислех, което направих обиталището за... То беше и по време на Европалията в Брюксел. В е, двора да, на църквата над Радян Дюля Шапел. Точно така. Точно едно съкровено място, свързано с гения Брюгел. Точно така, да. господин Гюриев. Точно Екзакт, да. А, точно така и, и, за там го мислех това нещо. Като мислех и покрива да бъде от а, Барисол едно един траен такъв материал, защото той пък щеше да бъде от говеждатори пръчки, т.е. трябваше да бъде защитено от дъжд и сняг. И във вода исках да бъде. Там бях го замислил за там. И като станаха, като стана атентатите 2011, 2001. И, и тогава разбрах, че няма да стане. И така нямах вече контакт с тази жена. Не съм и търсил. И така. И всъщност след изложението в Брюксел, тя е била на практика унищожена. Експозицията. Да, да. понеже няколко пъти се сглобяваше, разглобяваше. Много трудно е пренасенето. Да, и, да. и с камиони с тирове. После конструкцията е такава, че не може да издържи няколко манипулации, те се случиха две, три, четири. И просто се разпадна и отиде в буклука на Брюксел. Така завърши обиталището. Всяко едно човешко преживяване ли може да се превърне в изкуство? Абсолютно. Всеки един миг е, от човек, от, в човешкия живот може да, да, да е предмет на изкуството. Абсолютно всеки. Еди, направих една... Вие ме подвеждате, разбрах, към тази изложба нещо лично, което е тук в Райко колекция, в съседната. Я направих. М това ми беше... В Синеморец има там край брега един бар, кораба се казва. И преди години така съм стои, съм, съм облегнал съм се на те, плота на, и пред мен голо поле едни имаше базак един такъв и морет, брега, морето, в ляво е някъде Ахтопол, тук в ляво е даже Странжа. И просто тогава ми дойде, че няма време. Това, което е гледал Тракеца, това гледам и аз. Преди Тракеца, още преди него, кои са били, същата гледка, без Ахтопо светлините, нали? Тоест, няма време, всичко е едно. И това преживяване, което имах на бара, се опитах да го направя в изложба. Нещо лично се казваше, ето тук до вас да. беше. Е, да. А каква е вашата оценка? Времето по-скоро добавя или отнема значение към посланията на вашите работи? Към моите сигурно отнема, защото се далече от това. Но. Времето прибавя само към истинските, оцелените, напипалите основните неща, работи. И които са, имат вътре в себе си дух. Дух в големия смисъл, дух. То винаги в вашите прибавя. работи има много дух. Това наистина ами... се усеща много. И, и също така има усещане за полет което е до някъде парадоксално, защото скулптурата е нещо да. центростремително. То винаги поддържа контакта да. с земята и се стреми към нея, да. но се усеща този, този поле, този... има душа просто в всяка да ваша творба. Да, дано да, да е така, господин Георгиев, дано да е така, но вие много точно казахте това за центро... центра... центростремителното. А, едно преживяване в Лувара съм имал, има една велика скулптура, те всичко е египетско, е велико. А селския писар се казва. И тя е в една зала от към сена. Аз бях един следобят. Нямаше, само аз бях и писара. И го усетих. Едно усещане го имам. Има като че ли е пробил покрива и е спрял в момента на, на пода и се продължи надолу. Такава, Такава мощ. Да, истинската скулптура е центростремителна. А да, да, а да направи човека да, да, да лети е, е номера. Нали? А не -да. да правиш хвърчащи скулптури, а те, а те, те при, приземяват едно. Това е, е, е голямата скулптура. Тя е. Тя някакси трябва да тежи в и буквалния, и в преносният смисъл, да е центростремителна. Точно така. У. А вярваш човек ли сте? Кое е онова, в което истински вярвате? А, не съм в този смисъл религиозен, както е съпругата ми. Например, тя е сливка, религиозна и практикуваща. Не съм, но съм богобоязлив човек. Категорично. Богобоязлив съм. И в този смисъл... Този страх от... Този страх от... И то е страх от нещо, което е всеобщото. Аз го наричам всеобщото. Същност, вие твърдите нещо много интересно, че само дълбоко страхливите хора се занимават с О, изкуство. Да. А, защото... че кога съм казал съм го това, да. Ами, защото ни е страх да погледнеме истината в очите деца се казва, страх ни е, че ще умреме, страх ни е, страхуваме се и изкуството е, е така да се измъкнеме някакси, да, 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 да се да заглавикаваме, дете, се казва. Да, и съм убеден в това да ви кажа. И е, убеден съм, защото истинските смели хора нямат нужда. Да. През последните години така, се усеща, че все повече ви занимава темата за откровенната дехуманизация, към която вървим. Усеща се тревогата ви от този сблъсък на човечеството с новите технологии, да. с изкуствени интелект. Миналата година направихте една страхотна изложба Homo sapiens, тире възпоминания. Да. Как можем да се справим с този проблем? и Колко близко е времето, в което наистина човечеството такова, каквото го познаваме, ще се окаже наистина застрашено от това да се превърне в минало, единствено в възпоменание. Да възпом... възпоменание, точно така. Ами, господин Георгиев, да ви кажа, връщане назад няма, явно къде сме тръгнали, ще стигнеме. Може ние да не го преживееме, макар че не се знае, но не, а, то е смешно да... Знаете ли, аз се борех, бех женен за деца, борех се срещу пералната. Там в хода от последните, които взехме пералня, вече, разбирате ли, а някак си, когато започнеш да... Той е срещу машините... така. Срещу сте. машината. Да. в една изложба, бях направил да, не, Ние и те, те и, те, и ние. индустриална. Точно в индустриална, индустриална така. И там на стената бех извел с големи букви на цяла стена един китаец градинарио, който полива, носи с ведрата вода и полива растенията, и един го вижда и вика, бе, ти не знаеш ли, че има водочерпалката? Вика, аз зная много добре, обаче машината без, а, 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 вади душата на нещата. Вие за казвате, че е много по-важно да се развиваме навътре, а да. не навън, към космоса. Да. Това а, е, духовно... съм, няма друг, няма, не ние, е, Господ така ни е направил да сме грешни и толкова дълбок смисъл има това. Да сме грешни и да, да как можем да се спасяваме. Това е да дълбаеш да навътре, да се, да се подобряваш, да се усъвършенстваш. Моралният императив е, което прави човека, нали? И за това само навътре е пътя. А сега е една инвазия навънка и то с помощта на на технологиите. И всъщност вашите творби са като предупреждение за това, което ни очаква. Еми, това, поне реакцията което... ми е така мисла, естествено кой съм аз да мисла, нали, но така го е, всъщност, мисла вие имате... и така реагирам. Вие имате и такива експозиции, в които сте така остро социално критичен, въпреки че винаги запазвате една uh -huh. така нишка на топлота и разбиране към човешките слабости. Примерно изложбата ви Високомерна разходка, uh -huh. където имаше едно иронично намигване към uh -huh. съвременната мода или Градски пейзаж за прекалената uh -huh. урбанизация, Точно. чието размери стават все по-плашещи днес реагирам. Реагирам, разбира се, като се мъча и не искам откровенно а, политически и идеологически да, да влизам. А, през а, друга призма така се мъча да го... После а, Фокнер, например, това, което за към хората, Фокнер казва горките кучи синове там. това е такава, такава човешка и човеколюбива. Значи, съдбата така прави, хората не са такива, но живота, съдбата прави така, че горките куче синове. Така и аз се мъча, въпреки, че може би господин Георгиев си мисла, че най един от сериозните проблеми в, особено в нали, интелектуалният те да не станеш мизантроп. Защото да. всичко това и сега, което става, тия е жестокости, тая е страхотна работа. И Вие цялата сте... човешка история е такава, кървава. И нали, особено сега, да не станеш мизантроп е едно. Един проблем. Вие сте изключително чувствителен човек. Какво ви натъжава най-силно от нещата, които се случват около нас? Кое е онова с което отказвате да се примирите? Ами обещовечаването. Така, скъсването на, на най-обикновените човешки, човешки неща. Това е което ме, което така ми най-действа, най-силно ми действа. И ми тъжи. А как гледате на това противопоставяне, на което сме свидетели в обществото ни през последните години, това разделение по какви ли не теми и въпроси, сякаш, никога не сме били толкова разделени, колкото да, днес да. в България? Знаете ли, свободата е мъчно нещо? И когато свободата е много мъчно нещо и когато дадеш на неготови хора, Възможност да са така наречени свободни нещата стават грознички. Това е истината и това е на човешката история винаги била. но сега това разделение и се чуда за как, какво разделение на какво на, на идеологии, на в материалната част. Верно, верно е, че се получи вече един чист, такъв начален уродлив капитализъм с разликите вече в социалните, нали? Са големи, но това е едно. А другото е просто такава, такова разделение страхотно криза. Криза. Човек явно не му е комфортно. Въпреки, че курорти са пълни, че границите не могат да се преминат от коли и въпреки това Нещо не върви. И ако потърсим асоциации с вашата водна паша, като че ли липсва, пастират, пастират, който да ни води. Виждаме колко много псевдоводачи, колко лъжливи да, да. пророци да. искат да водят паството да. ни. А да. Няма призваните тези, които приемат това за мисия. Те призваните са винаги и в историята се рядко явяват. Може би не е дошъл момента истинския да се яват. Вероятно е така. Вероятно е така, но някак си хм, не знае човек на къде да тръгне. После, какво е да, да се дефинира ясно? Какво е развитие? Какво е прогрес? Развитие на, на економиката, на това на къде? На, на къде, за какво? Да, важно е да се дефинира посоката. Важно това е да, да, си... да ясно да се дефинира. Какво да. значи прогрес? Какво значи развитие? развитие от бебе да станеш е, на моите възраст. Е, това е такъв процес на развиване. Е добре, ама края е ясен, нали? <си> <си> така, че не знам. Но смутени са хората. Явно. Явно смутено, защото не знаят на къде да тръгнат. Сега космосът, ама добре бе, ме той е доста голям шък, а ние да го колонизираме, ме за... ама за... Бог ни е създал в тази форма. Той е създал мухата в тази форма, червя в тази, всичко е точно. И това, това така трябва да бъде. Това е... Но като че ли все по-често ни идва да се скрием под масата, О, ако да. вземем повод от една ваша е, да, да. изложба. Да, да, Тоест да, да потърсим някъде убежище в някакъв своя свят. Човека да, да. Човека е от край се време. Се е събирал, защото е, светът е враждебен за човека. Те затова са живяли под възтина и нещо години, първите хора, нали? Той е враждебен. И, и, и да се скрие в пещера, да има над него, да има заслон. И Кристо дете направи чадърите. Велико. Да. Прекрасно го направи. Прекрасно. И, и това да, да се приотише някъде. Това е чист, човешки такъв а, а, импулс, а, а, първороден такъв, защото трябва да се запазиш от враждебната околна среда. Тя е враждебна на, човеш, на човека. И така направих и тази изложба под масата. Точно така. покато като под формата на детската игра и това, да всеки ден децата как подсъзнателно да се заврат под масата, да са някъде така. Да. Има още едно място в София, освен Водна Паша, където зрителите могат да видят ваши творби. Преди една-две години вие дебютирахте като сценограф в Народния театър с ваши инсталация в спектакъла Великденско вино на актьора Владо Пенев, под режисурата на Явор Гърдев. Разкажете, какво е усещането за вас да бъдете част от екипа на едно театрално представление? Нико, аз не мога да си, не мога да правя много неща, както ви казах. И когато Явор Гърдев дойде, не го познавах лично, аз го знае, кой, но се знаехме и ми предложи и аз как да откажа на Явор Гърдев. И понеже е, така е, правих неща доста близко към това, което той искаше и се съгласих. Но моето участие, как да кажа, даже не исках да ме пиша сценограф, а, защото не се чувствам такъв. явор Гърдев си цялата концепция, дет се вика, е негово. Абсолютно. И аз а, просто не се усещам сценограф. Но на Владо аз лично тогава и не се и познавах с него, там се, тогава се запознах, му допадна това нещо, как да ви кажа, случи се случайно и то само, защото не можах да откажа на Явор Гърдев. Какво си спомняте от премиерата на спектакъла? Какво ви казаха Театралните зрители. Аз разбрах, че имало хора, които са дошли да гледат представлението най-вече заради вашите инсталации. <съща> Това го казва, майче Владо, вижте, когато бе... бях на генералната репетиция, аз не бях нищо ходил на други репетиции. И Владо тогава и беше болен, и така го направи особено как оплака упл... Левски. За първи път. Та иконова, икона и така нататък е оплакан като човек, като, като нечи син, като човек. Беше много силно. Просто ме, раз, така ме разплака се казва. И много впечатление ми направи. Песата е много добра, много е хубава. И Владо я изигра бляскаво бляскал и аз ръкоплясах като на, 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 спектакъл. Така много ме впечатли. Много добра игра. И тогава му викам, на е, тук, а ето един аскер готов. А, <съща> а. какво е усещането ви? Как стоят вашите творби на театрална сцена? Не мога да ви кажа, знаете ли, нека си не ги броя. Не го броя за нещо не ми прави впечатление, да ви кажа. Бихте ли повторили този експеримент, ако учите покана отново не, не, да... Не ми се... Не ми, трябва да се пренас. Тук дойде много ми близко от това и което съм правил. Разбирате, дойде ми. Не, да. не, бих, не бих се заел. Предлагаха ми, не помна какво беше. Не. Не мога да се... Защото всеко трябва да се задълбочиш. Се сътрудничи. То си е специфично не мога така да прескачам от едно в друго. А задавали ли сте си въпроса? На какво се дължи тази мистика около вашите творби, която привлича толкова много хора към тях. И любители, и колекционери, които желаят да ги притежават? Не, не мога да ви кажа. Не мога да ви кажа единственото е, че винаги съм. Максимално съм бил почтен. Извинете, такива думи не ми е удобно, ама винаги съм бил почтен към това, което е правя. Колкото са ми възможностите, но не съм. Аз зная какво се харесва. Какво? Зная как да го да права, обаче не съм си и помислял. Просто не ме интересува. Интересувам се да имам да си създавам пластични проблеми и да се мъча да, да ги права, да ги решавам, Да не спекулирам прекалено много, въпреки че няма как човек е. Човек е слаб и, и така се подава на слабостите си, на изкушенията. Защото но... колко е важна моралната страна в изкуството и до каква степен тя се спазва днес според вас? Морала, като условието е това морал към изкуството. Това е единствения морал към изкуството. Има много морали, нали? Но морал към изкуството е, много е важно. То е, то, някъде, то е, което личи и лъха от, от работите морал към може, може художникът и автора да е престъпник, както имало много случаи така в историята на изкуството, на убийци и всякакви, а обаче моралът му към изкуството е това, което, което удържа което, и което остава, което влияе. Накрая на нашия разговор какво подготвяте в момента? Над какво работите? А, понеже да не урочасам, нали, права а, една, ще ви кажа, и за главето ще го кажа, а, мъжки, женски, среден род в единствено и множествено число. Пак реагирам така доста актуално на, на някои работи. Да. Но все пак трябва да. Все пак трябва да има три, три, три са родовете, които след това станаха много, сега вече не се и броят. Това права, но и чисто пластично съм си поставил, така да видя, как ще направя тези неща, защото нали, в изкуството, е и как. Да. Вие си работите в вашето ателие в Горна баня. Да, да, Там ли се чувствате най-уютно, да. най-комфортно? Там ми е най-добре. Спокойно. И всеки ден там няма събота, неделя, няма празници, не ми тежи напротив. Единственото така, където ни вкъщи при семейството, разбира се, но там и, и, и господин Георгиев сега, например, с Вашето интервю, което ще кажа след малко, а вашето интервю, ако имам някакъв ангажимент през деня в града, аз не мога да ида в ателието. Защото и това пространство там не мога и да седна и да почна. Да, аз за това толкова много ви благодаря, да удаля, че ми да, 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 и че да, приехте. Да, аз ни... разбира се, ако не бях ви чувал и това, може би щех да ви отклона. Та, иначе, е, така избягвам, избягвам вече все повече така някакви ангажименти. Добре, че от, хода на откриване на изложби, когато ме поканат. и те добре, че са вечер, да мога да хвана деня. А четете ли книги? Остава ли ви време? А, не, четете, все по-малко. Гледате ли филми? Филми не гледам отдавна. Това, което е по телевизията което хващам, уморявам се. И единственото време за четене ми е вечер. Ама вечер взимам да заспивам. И така, че да ви кажа, в последните така 3-4 години твърде малко чета. Твърде малко. Чета има някои неща, които си ги така, сами да го стоят до главата и няма, няма и така си ги отворя и... Пече на литература вече много, много рядко. Но пък вие сте изчели достатъчно... Не, вероятно а и възжили. това да е, но... А какво ви дава енергия да не спирате да работите и да продължавате и да аз не знам, и Аз не знам какво да ви Вдъхновение... Хава. Може ли да се обясни вдъхновението не, или... Не, не мога да го... Което е така, например, като и ти хрумне, знаете как, като ви хрумне някаква идея, нещо и то се възбудиш така и тръгнеш. Различно е, знаете как става. Съвсем различно е. Но основното е, основното е особено в тази възраст, да има здраве. Нали, на да така. Аз ви го пожелавам искрено да сте здрави, да имате възможност да работите и да пресътворявате идеите си, защото наистина това, което правите е изключително ценно. Благодаря ви за този разговор. Павел Койчев един истински творец, истински художник, скулптор. Няма нужда от повече думи, защото това е един от най-истинските хора, които са ни гостували. Благодаря ви още веднъж за това, че бяхте гост в днешния епизод на подкаста Аз съм на много, экспрес. много благодарен.